Добро утро, България! Продължава с мен Виктория Ангелова и една любопитна тема, която е посветена на разменната търговия и груповото пазаруване. С други думи, начините да пестим пари. Автомобили, дрехи, храна и всякаква покъщина, дори лекарства се разменят в интернет пространството с сайтове за безплатни обяви. Този нов метод на търговия набира популярност, освен сред хората, но и сред фирмите. Не липсват и обяви дори като молба за помощ и за подаръци. Как обаче успешно се прави бартер? Добро утро казвам на Лъчезар Доманов от сайт, който предлага бартери, и данъчният и финансов консултант Николай Ванчев. Здравейте! Ето анонсирахме темата за размяната на стоки, услуги и така нататък. Вие имате такъв сайт, който предлага. Сега ние името няма да му кажем, защото ще стане реклама, но пък да ни кажете какво най-често всъщност хората разменят помежду си. Всъщност ние първо да ви кажа, това не е сайт, да направя едно уточнение. Да. Това е организация, която помага на малки и на средния бизнес да се справят с своя свободен капацитет. Знаете, почти няма бизнес, който да работи на 100% от капацитета си. Винаги по складовете има залежала стока, хотелите не могат да продадат всичките си стаи, в ресторантите има празни маси. Именно този бизнес модел, който е открит в света преди десетилетия, започнахме да го прилагаме в България. Даже от векове бих казала, но вие говорите за конкретно за един определен бизнес модел. Да. Да, на мен ми направи впечатление, че става въпрос за бартерни левове. Това е един вид разменната монета при вас. Какво точно се има предвид? Да направя малко уточнение, за да не влеземе в конфликт с законодателството. При нас просто елиминираме директната размяна. Знаете, едно от неудобствата на бартера, това е именно директната размяна, където двете страни, които разменят своите стоки и услуги, трябва да съвпаднат по стойност, по количество, по интерес. Именно въвеждайки умозрителна, условна, още един път казвам, умозрителна и условна виртуална парична единица, наречена бартер лев в нашия случай, ние елиминираме директната размяна. Кой прави това остойностяване? Примерно една стока колко бартер лева струва? Всичките бизнеси продават своите стоки и услуги на абсолютно същите цени, както и в реалната икономика. Една вечеря, примерно, ако ви струва в ресторант член на клуба 100 лева, ако сте член на клуба, вие заплащате 100 бартер лева. Господин Иванчев, вие като данъчен консултант, при вас наблюдават ли се бум на такъв вид сделки и бартери? Въобще как се осчетоводява една такава сделка? Аз малко преди това искам да, така като общо финансово и вече да минем към данъчното третиране. Общо взето за икономиката като цяло такъв вид нова дейност или на макро ниво е много добре, още повече, че ние постоянно говорим за бизнеси с висока добавена стойност и с ниски разходи за потребителите. Това е точно такъв бизнес. От второ гледна точка от финансова, това е самата фирма или микрониво, тя е блестяща, защото можеш да ускори своите продажби, без да има нужда от пари, които знаем, че в момента са кът. И тук стигаме вече до третата тема, това е чисто данъчните ефекти, които ние даже с колегата разговаряхме преди това. Има някои специфични моменти, които трябва да се спазват, но аз считам, че те са ги изяснили и вече са направили съответните изводи. Може би е хубаво в самия сайт, аз не съм сигурен, да се даде подробна информация на участниците, за да се избегне каквито и да е проблеми от гледна точка на данъците. Това, което е много важно тук да се каже, според мен, е, че тази форма е много добра, защото в последно време задълженията скачат много между фирмите и много от тях са нужни да продават под себестойност. А продажбите под себестойност водят до много данъчни проблеми. Дайте ни примери. За какво най-често се сключват бартери? За канцеларски материали или... Разкажете ни малко повече за това, кои са най-актуалните сделки. Модела на правене на бизнес казахте ми да не споменавам име, за да не правя реклама, е абсолютно същия, както и в реалната икономика. Един бизнес, това, което ползва най-често в ежемесечната си работа, това са канцеларски материали, почистване, доставка на кафе, на вода, автосервизи, почистване на автомобили и
други такива Всичко, стоки и което услуги. Да. в самата фирма или компания има нужда от такива услуги или пък стоки, но Точно в момента така. няма свободни средства да ги заплати. Точно така ги заплаща със своите стоки и услуги. Според вас от 100% от стоката, какво количество остава, което всъщност не се реализира и след това, чрез такива бартерни сделки може да се продаде и да се вземат пари? Това, което мога да ви кажа като информация, бяхме миналата година на една конференция в Лондон, организирана от Световната асоциация на модерната и разменна търговия. Световен мащаб, стоките и услугите са 6 пъти повече, отколкото парите в обращение. Складовете са пълни с стоки, които търсят своята реализация. Господин реализация. Иванчев, какви са вашите наблюдения относно междуфирмената задлъжнялост? Може ли да се решат наистина такива конкретни проблеми чрез бартер? Значи по отношение на междуфирмената задлъжнялост, те не могат да се решат, тъй като те вече са факт. Тя е създадена тази междуфирмена, някой е продал вече някъде стока или услуга, не е получил своите пари. Но аз считам, че тази форма е един блестящ начин за увеличаване на благосъстоянието като цяло в страната, а и личното на самите граждани и фирми, тъй като ние без да даваме пари, а само работейки и произвеждайки повече стоки или услуги собствени, можем да придобиваме нови такива, което всъщност е и по-голямо лично или фирмено богатство. Всъщност аз имах предвид, че ако тази междуфирмена задлъжнялост може да бъде намалена не чрез директното връщане на пари, а когато едната фирма даде стоки или услуги на другата фирма и по този начин да се изчистят задълженията. Ами аз мисля, че върху това колегите работят доста усилено и в момента, в който придобие огромна популярност и стане масово употребата, при всички случаи ще започне да влияе в по-големи мащаби. А бартер сделките в интернет обаче не означават само размяна на имоти или техника. Оказва се, че много фирми успяват да обърнат застоялата си стока в оборот. Това става с помощта на специална онлайн платформа, чрез която всеки бизнес получава бартер левове, за които вече споменахме. Аз предлагам да видим един конкретен пример. Лорета Николчовска е управител на автосервис. Разказва, че през последната година продажбата на гуми е спаднала чувствително. Имаме доста голям проблем с непродадени стоки. За да продаде излишната стока, Лорета я предлага във виртуален бартер клуб. Идеята на този бартер клуб е срещу стоки и услуги, които ти имаш в излишък, да получиш стоки и услуги, от които имаш нужда. И ако под бартер обикновено се разбира размяна на една стока или услуга за друга, то тук не е така. Вместо да получи канцеларски материали срещу гуми, Лорета придобива бартер левове. Това не са реални пари. С тези пари човек не може да си купи нищо в магазина. Това са виртуални пари, макар и да са абсолютно равни на левовете. Купувала съм канцеларски принадлежности, купувала съм кафе, купувала съм хигиенни материали. Освен, че успява да продаде останалата в склада стока, чрез бартер клуба Лорета се здобива и с нови клиенти. Аз обаче, когато разгледах вашия сайт, ми направи впечатление, че има наистина много нестандартни предложения за бартер, дори организация на празненства, частни партита, детски рождени дни и така доста известни артисти. Точно така. Това е факт. Ние имаме известни музиканти и артисти. А за корпоративни тържества всички членове на нашия клуб могат да ги наемат срещу бартер левове за техните фирмени партита и не само, разбира се. А какво, например, би удовлетворило един известен артист като бартер? Какво Както казахме в началото, всичките участници не правят директна размяна, те получават бартер левове в своите виртуални сметки. И след това решават точно така, за какво да ги похарчат. А за какво ги харчат вече, това е тайна, така ли? Като започнете от ваканции, почивки до поддържане на автомобили, почистване на домове и офиси. За кои фирми, господин Иванчев, е най-подходящо всъщност да се прилага тази форма? Ами аз считам за всички фирми, тъй като, както спомена и колегата, всички имат търговски излишъци, но аз смятам, че по отношение на предприемачите, стартиращите фирми, това е блестяща форма, тъй като те нямат пари за реклама и трябва по някакъв начин да се утвърждават, да печелят пазарен дял. Според вас трябва ли да има някакви промени в законодателството, така че тази дейност да бъде по-добре регулирана?
аз не виждам никакви промени в съществуващото законодателство, тази дейност да се развива и да набира все по-голяма популярност. Защото в началото мисля, че споменахте нещо по темата с законодателство. Не, смисъл такъв, просто не искам хората да ме разбират погрешно, затова съвсем точно каза какво представлява бартер лева. То условна, умозрителна, да не си помисли някой, че печатаме бартер левове или че правиме пари. Добре, да ни кажете малко повече за това как се осигуряват нови клиенти, когато една нова фирма стъпи на пазара. Чрез бартерните това е наистина, както казват, доста сложен въпрос, но това, което аз искам да кажа, което считам, че е невероятно, сега всеки може да работи повече, да произвежда повече, използвайки такива платформи, да придобива повече стоки и услуги. Щом го правят известните и са готови да си купят кола или почивка по този начин, защо да го не правят и малките стартиращи фирми? И хората, смисъл такъв, че това си е начин да спестиш пари и средства в бюджета си, в семейството си. Ами това е един невероятен начин, според мен, за един, да кажем, водопроводчик, който може да работи 2 пъти повече и да придобива всичко, което иска допълнително, безплатно. В смисъл, само срещу своята престация на труд. Добре, вече споменахме и за бартерите между хората. Като излезем извън рамките, разбира се, на бизнеса, според вас така редно ли е да се просят лекарства или пък някакви други услуги в интернет да бъдат подарени? Дали според вас не крие някаква форма на риск? Това е много опасно, защото тук навлизаме в бизнес, който се регулира доста сериозно и аз не вярвам, че една организация или една фирма би поела риска, тъй като тогава тя самата ще бъде виновна, тъй като тя е платформата, която търгува и ще има своите законови последици. Дори да подарява, примерно, ако намери... Смисъл такъв, идеята ми, ако тъй като има много закъсали хора и пускат такива обяви в интернет, помогнете ми с лекарства, с храна, с дрехи. Това дали не трябва по някакъв начин също да бъде регулирано? Даренията също трябва да бъдат регулирани. Според мен те са регулирани. Тоест да правим бартерно с разум все пак, или пък когато подаряваме, все пак да сме сигурни в това, че наистина правим услуга, а не... Ами аз мисля, че условната единица, която е въведена, решава този проблем. Получавайки условната единица, тя може да се и дари. Да. Тоест допускате и такива възможности, стига, разбира се, това да е в рамките на закона. Задължително в рамките на закона. Да, трябва да бъде всичко регламентирано.